Хора, в момента съм в магазин Тедито в Пловдив и ето я, това е Ния, позната от Ния и Кари канала им. А сега участва в моя канал, защото просто исках да снимам и сега ще направим предизвикателство. И двете ще се избираме, нали, от различни неща. Първо ще започнем с плюшките. И, например, аз на коя плюшка приличам, тя ще ми покаже и аз след това на нея имаме 10 секунди да изберем. Така, хайде да отиваме. И така, вече сме при плюшките. Ето това всичкото са плюшките. Да. И сега, нали, ще ви ги покажа. Сега, първо е Ния, броя 10. Така, старт. 1, 2, 3, 4, там вече са... 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето това е кергана. Ти се шегуваш, Сует. Добре, хора, сега са аз. Така, хора, сега е керган. Аре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На патка ти прилича. Да. Страхотно. Еми, хора, очаквайте следващата поредица, в която няма с плюшки, ами с друго.